Здравейте, приятели! Понеже има много българи, които идват в Кипър, напоследък доста пъти, освен това удобно с Ryanair, реших да направя едно видео и да покажа как се стига от Пафос до Камъка на Афродити, защото Камъка на Афродити е едно от най-важните и основни места за посещение тук. Хубав човек да отиде, да го види. Не е далеч от Пафос. Днеска ще го съчетая с едно мое служебно излизане. Така че ще бъде интересно за вас да видите как се стига, колко бързо, защото си заслужава да бъде видяно. И така си свърших моята служебната работа. Ще бъдам един момент от едно място, така че сега като обещах, имаме да видим как се стига, какво представлява Камъка на Афродити и така нататък. Не е далече от тук, остават ни 15 на минути 20. Тази не повече. 10 на минути и сме там. Най-прекият път, всъщност най-бързия, всъщност и най-прекият, защо не, от Пафос да се отида до Rock of Aphrodite, скалата на Афродита или Камъка на Афродита, е да се качите на магистралата. Качите на магистралата и оттам е не повече от 15 на минути. Казахме вече 20 км го дават. 20 км го дават, за нула време се стига и така нататък. Най-бързия според мен и най-препоръчващ път е да минете през магистралата. Може да се мине и през други места, но магистралата е най-бързо и най-необъркващо. Иначе може да се мине и без кварталите. Тук вече в момента сме на кръговото на магистралата. Голямото кръгово на Пафос, от което започва магистралата на Кипър, единствената магистрала. Тя започва от Пафос и завършва в района на Гиенапа, Протарас и дълга над 200 км, 220-240. Така, от тук се качваме на кръгово, ето това е голямото кръгово, което е на Пафос. На него се качваме, завъртаме и хващаме пъти към Лимасол. Сега казахме тук, че е важно да се следят табелите, пътуваме по магистралата посока Лимасол. Искаме да отидем в Камъка на Камъка на Афродита, на скалата на Афродита, най-посещаното място. Ето е табелата, казва след 500 метра да се излезе от магистралата. Пишеше на гръцки Петра Торомио. Петра Торомио значи Камъка на Афродита на гръцки. Следите табелата, там има една друга табела, която казва, че може в същото отклонение да излезете на Афродити Хилс. Ако искате, може да отидете там. Излизането е едно и също. Ето, тук хващам изхода в ляво. Хващам изхода в ляво и отиваме и излизаме от магистралата, за да се насочиме вече към стария път. По-стария път към Камъка на Афродити. Излизаме от магистралата на изход на Петра Доромил. Казахме, това е Камъка на Афродита или за Афродити Хилс. Всъщност едно и също нещо е. Ето тук пак го пише. 2 км, виждате кафявата табелка. Излизаме си от магистралата. Взиваме си тук в ясно. И тук вече, минавайки под магистралата, стигаме тук на стопа и завиваме на ляво. Там пише, на табелките пише, на Афродита, Birthplace, рожденото място. Продължаваме в тази посока, не повече от 5 минути по стария път. Така, ето тук вече сме на съвсем близо до Камъка на Афродита. Виждат се кемпери, като може да се сложат насам натам. Съвсем близо сме до нея, някъде на няколко стотин метра. И тук вече се вижда съвсем в ниското и самият Камък на Афродита. Ето сега ще го видите долу в ниското. Тук вече не може човек да се обърка, защото вие сте стигнали до съвсем до мястото и тук вече няма на къде човек да се обърка. Ето го самия Камък на Афродити, този голямия. Сега ние ще отидем на паркинга, ще спреме, има голям паркинг с място за паркиране. Сега ще го видите. На него има голям павилион, киоск или периптера на гръцки.
казано, да си купи човек с туалет, без алкохолни, може да отиде туалета, туалетната, но по принцип, ето, това е мястото, което търсим днес и за което говорихме и за което пътуваме. Камъка на Афродита, Рок оф Афродайт и така нататък. Ето това е мястото. Както ви казах, има голям паркинг за спиране. Павилион човек да си купи нещо за алкохолно, с туалетни. Тук се оставя колата и лека-лека отиваме към може би най-голямата атракция на камъка на списана на Кипър. Камъка на Афродити, или казано на английски Rock of Aphrodite. Всъщност казано на гръцки звучи по този начин Петра до Ромил. Ето, това е самия камък, това, което се вижда от пъти. Мястото, на което е Афродита, е излязвала според митологията от пяната. Била е пяна и се превърнала на богиня. Била е много красива. Тя дава името и на самия остров. Острова на Афродита, Кипър. Камъкът подробност. Тук не може да прескачате матинерите, за да отидете от паркинга на камъка. Направено едно тунелче, което трябва да слезе по ни стълби. Много хора не го знаят, не е много добре обозначено. И се опитват да прескачат мантинелите, което не е много редно, а всъщност трябва да се мине от тук. Ето стълбичките надолу. Слизате по тях. До. И се минава с едно по-малко тумелче на момента. Това острова на котките Кипър, никой не ги пристава. Няо, красавица! Даже не искате да бъдеш от внимание. Окей, както ли е. Да не нямате някакви клаустрофобии. Това тумелче минава под пътя. И излиза другата страна на камъка на Афродита. Не се опитвайте да минавате отгоре, има високи мантинели. Редно ще вземете да паднете, да се развалите хубавото идване. Ето. И камък. Ето един съвсем един друг поглед от тук. Към камъка на Афродита. Съм доста хора. Готино е, заслужава се да дойде. Може да се гледа. Гледам вече слънцето преваля, може би доста хора ще дойдат тук да си направят нещо романтично вечер, гледайки залеза на камъка на Афродита.